Бърза помощ София е пред срив по 500 сигнала на ден. Призоваха пациентите да ги търсят само при спешни случаи, а не за консултации. Просто ни заливат в момента, в който те говорят с диспетчерите, хора, които наистина имат нужда от спешна помощ, не могат да се свържат с нас и чакат на телефоните. Мащабите на епидемията у нас са рекордни. Как ще отговорят властите? Започваме. Европейската комисия въвежда електронни паспорти, които ще се ползват при пътуване. Какво означава това? От кога ще се изискват? Ще бъдат ли въведени у нас? Почина още един вакциниран 48-годишен мъж от Благоевград. СЗО още веднъж препоръча AstraZeneca като безопасна. България предлага нов начин на разпределение на ваксините в Евросъюза, а в Сибир вакцинират с медицински влак. Все пак е някаква защита. И ние да си поживеем още, а и да не заразяваме други хора. Република Северна Македония ще преразгледа участието си в Евровизия. Причината е общественото недоволство срещу представителя на страната в песенния конкурс Васил Гарванлиев, който заяви, че е българин. Политика без маска. Новинарският ни екип с първата си рубрика за млади само в YouTube. Дори да не се интересуват от политика, политиката се интересува от вас. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. София и областта са пред почти пълно затваряне заради коронавирус. Натискът върху лечебните заведения е сериозен. 7600 пациенти са в болниците в страната, а числата продължават да летят нагоре. Медиците от спешна помощ София изнемогват и призоваха хората да спазват мерките и да им звънят само при наистина спешни случаи. Цанка Николова е на пряката ни линия с пълната картина. Здравей! Здравейте! Тревожна е остава ситуацията и днес. Натискът към лечебните заведения също. Над 4300 души са регистрираните заразени през последните 24 часа. 1226 от тях са в столицата. Броят на хоспитализираните достигна рекордните 7600 души. Нуждаещите се от интензивна грижа са 612, значително повече от пика на тежко болни през есента. На този фон медиците от спешна помощ София апелират за по-строго спазване на мерките от страна на хората. Причината е, че медиците изнемогват, сигналите към тях се увеличават, а те са на предела на силите си. От спешна помощ сигнализират също така, че се случва често пациенти да бъдат карани в линейката до няколко болници преди да бъдат приети, тъй като по думите им здравната система е изключително натоварена. Още за тревожната ситуация вижте в следващия репортаж. Здравна система под натиск, лекари на предела, стотици повиквания към спешна помощ от пациенти. Доста пациенти се обаждат и по телефона, за да задават различни въпроси относно симптомите, относно лечението, относно тяхното състояние или пък тези, които са си поставили първа или втора доза на ваксина, имат някакви оплаквания, също се обаждат да задават въпроси. Ежедневно обажданията, свързани с COVID-инфекцията, са над 100. За да не се натоварва излишно системата, от спешна помощ съветват тези хора да търсят личните си лекари. Част от тях не са пациенти, просто са притеснени да търсят личните си лекари за консултация, а не нас, защото просто ни заливат. Не можем да се справим с такъв тежък наплив. Моля ви, спазвайте мерките, пренаредете някакви приоритети за това, кое ви е съществено и кое ви е важно за известно време. В денят започва директорът на столичната РЗИ заяви, че сме изправени отново пред ситуацията от края на миналата година. Този път обаче темпът на развитие е по-бърз. Затова от събота се очаква и почти пълно затваряне на столицата. Сред ограничителните мерки са затваряне на училища, детски градини, ясли, молове, фитнеси. На територията на София, след промяната, която ще бъде направена и днес и утре, общия брой легла ще бъде 4057, от които 344 ще бъдат за интензивно лечение.
Според Пенчев, за момента налагане на вечерен час в столицата не е необходимо. Зелените коридори за възрастни хора остават. Търси се начин за разпределяне на натовареността в хранителните вериги, тъй като след работно време има струпване на много хора. За изминалото денонощие от спешна помощ в област Пловдив са отговорили на 233 повиквания, 50 от тях са за COVID-19, съобщават от областния кризисен щаб. Хоспитализирани са 6 души в областта и 19 в Пловдив. На домашно лечение са оставени 25 пациенти. Много пациенти обаче избират да не чакат линейки, а да търсят медицинска помощ директно в спешните отделения. Аз следа непрекъснато информацията. Екипите, които са тук, имаме 3 линейки спешна помощ, транспортират по 2 до 4 пациенти на 24 часа. Това, което те са транспортирали до тук, е нищожно в сравнение с това, което хората търсят като помощ директно в спешното отделение. В болницата в Асеновград към момента има свободни легла, има и капацитет за разкриване на допълнителни бройки. Решение за затягане на мерките в София все още няма. Столичният щаб се събра за да обсъди идеите за затваряне на ресторанти и молове, кина и театри, училища, детски градини. В София към момента под карантина са над 7000 ученици и деца, а 3 детски градини и 1 ясла са затворени. Ще бъде ли затворена столицата? Очаква се да стане ясно утре. Първокласникът Теди от вчера присъства виртуално в реалната класна стая. Както образованието е важно, за мен здравето е много по-важно. Както здравето на самите деца, така и здравето на преподавателите. Четвъртокласничката Екатерина обаче предпочита присъственото обучение, защото може да репетира спокойно в часовете по танци и да се подготви по-добре за националното външно оценяване. Когато учим онлайн, понякога ни прекъсва връзката, не можем да разберем хубаво уроците и не можем да се видим и с приятели. Майката на Екатерина също смята, че децата трябва да останат в реалните класни стаи. Имам по-голяма дъщеря, която е 8-ми клас и почти от началото на годината седи в къщи. Мисля, че това много лошо се отразява на децата. Гергана работи дистанционно и може да гледа дъщеря си. Майката на Теди обаче трябвало да спре работа, за да гледа него и по-малкото си дете, което от вчера не ходи на ясла. Вариантите за справяне в такава ситуация са два. Или да се уговори допълнителен платен годишен отпуск, или човекът работещият да излезне в дистанционна форма. В училището на Екатерина и Теди няма карантинирани паралелки. Учителите са готови да превключат на онлайн обучение. Нещата стават много бързо и буквално от единия за следващия ден, защото и междучасията са съобразени в присъствена среда, колко трябва да бъдат, съответно колко трябва да бъдат в електронна среда. По-трудно беше преди една година. Те имат натрупан опит, но по отношение на ефективност сме категорични, че то никога не може да бъде добро и никога не може да бъдат сравнявани двете различни обучения за малките ученици. В столичните детски градини се забелязва ръст на служителите, заразени с коронавирус. Затворени са 3 забавачки и 1 ясла. Поради невъзможност на директорите да осигурят нормален режим за работа на детските градини, постъпват предложения за затваряне и на други детски градини. COVID-отделението на специализираната детска болница в София са настанени 5 деца на възраст под 6 години. Разкрити са 25 легла. Ние не можем да ги запълним, пък това ограничава приема на други деца, защото в нашата болница лечат деца с хронични заболявания. Фактически персонала, който обслужва останалите деца, обслужва и тези деца, като се вземат всички противоепидемични мерки. При малките деца COVID протича леко, показва опитът на лекарите. Сдружението на заведенията в България и Българската асоциация на заведенията поискаха този път всички да поемат удара на третата вълна, а не само техния бизнес и общо 3 сектора. Призоваха за 2-седмичен тотален локдаун, да бъдат затворени всички обекти и държавни институции с изключение на тези от първа необходимост. Ако бъдат затворени само те, заплашиха с протести. Сега към нещо, което се коментираше отдавна и вече е факт. Европейската комисия официално предложи създаването на цифрово зелено удостоверение за пътуване в рамките на Съюза. В документа ще пише дали лицето е вакцинирано, има отрицателен резултат от тест или е преболедувало COVID-19. Това, разбира се, поражда много въпроси. Десислава Апостолова следи темата от Брюксел сега. Добър вечер, Деси. Да започнем с нещо практично. Първо, задължително и за всички в Евросъюза ли е да имат такъв документ, за да пътуват, например? Добър вечер от Брюксел. Първо, за да стане факт, този сертификат ще трябва да бъде
бъде одобрен членки от Европарламента. Тоест от тях зависи дали той ще бъде готов за новия туристически или за това лято. Иначе този документ трябва да улесни пътуването през лятото, а не да го затрудни. Поне такава е идеята на Европейската комисия, които искат да предложат един унифициран документ, за да няма, както е в момента, различни изисквания за различните държави. Тези, които нямат такъв документ, отново ще могат да пътуват, но ще трябва да спазват изискванията на държавите, както е и в момента. По отношение на видовете ваксини, много важен въпрос. Всички държави ще могат да издават сертификати дори за ваксините, които не са одобрени от Агенция по лекарствата. Какъвто е случаят, например, с Унгария, която използва руски и китайски ваксини. От другите държави обаче ще зависи дали те ще премахват ограниченията за хората, които са носители на такъв сертификат. С други думи, взаимното премахване на ограниченията ще важи само за ваксинираните с официално признатите от ваксини от Европейската агенция по лекарствата. Чуйте какво каза фон дер Лайен. Как ще функционира този сертификат? Първо той ще показва или удостоверява, че лицето е било вакцинирано, или има актуален негативен тест, или се възстановява от COVID и притежава антитела. Второ, сертификатът ще гарантира, че резултатите или минималното количество данни, които съдържа, се признават взаимно във всички държави членки. И трето, целта на този сертификат е да възстановим свободата на движение по сигурен, отговорен и надежден начин. Деси, чухме каква е рамката, най-общо това, което каза Урсула фон дер Лайен, но аз имам такъв въпрос, например. Ако издават ми цифрово зелено удостоверение на базата на негативен PCR тест, то за колко време би било валидно? Изобщо валидността на този документ колко ще е голяма? Този въпрос е много важен, особено по отношение на информацията, както и ти каза, на валидността на PCR тестовете и на тестовете за антитела. За сега е уточнено, че тестовете за антитела ще важат максимално 180 дни, освен ако не се появят нови научни доказателства, че антителата важат повече от този период. А по отношение на PCR тестовете ще важат правилата на отделните държави. Тоест, пътувайки, ще трябва отново да се съобразяваме с правилата в държавите. А иначе, самият сертификат, идеята е той да не остане завинаги в Европейския съюз, а да бъде премахнат след като пандемията от коронавирус приключи. Да, благодаря ти много. Още въпроси остават. Очевидно ще се чистят и по време на дебатите, преди да бъде гласувано това предложение. Имаме вече реакция на предложението. България готова технически да издава новите дигитални зелени сертификати. Това съобщи за БНТ доцент Ангел Кунчев, държавният главен здравен инспектор. А от лабораторията по вирусология в Пирогов обясниха какви са различните стойности на антитела, които се зачитат за положителни според различните тестове. Ирина Цонева провери. Още от преди 3 седмици страната ни разполага с модела на зеления електронен сертификат. Като част от портала информационния, в който влиза цялата информация за изследвания, за имунизации, за хората, които са минали през тях, така че да може след завършването на втората доза от досегашните ваксини, човек да може да или сам, или чрез личен лекар да си изкара такъв документ. Доста са въпросите според доцент Кунчев обаче, които все още нямат отговор за бъдещия документ и един от тях е какво ниво на антитела ще се счита за достатъчно и още. На кои фирми ще се признават изследванията, с какви стойности, за какво време? Това важи за преболедувалите. Колко месеца след преболедуване можем да считаме, че те са предпазени и могат да получат такъв сертификат? Затова и по думите му модела на Еврокомисията за зелен сертификат е все още само началото на процеса, а не неговият край. Сега влизаме в една от лабораториите на Пирогов, за да разберем по каква методика тук изследват наличните антитела и колко антитела трябва да имаме, за да може те да бъдат валидни за бъдещия зелен сертификат. От професор Иво Огринова научаваме, че методологиите, по които у нас се изследват антитела след прекарен COVID, са много. При всички случаи методът е ELISA, но апаратите, медните им единици и крайният резултат са различни.
Поради което това, което мога да посъветвам нашите скъпи зрители, е да гледат референтните стойности. На всяко изследване се дава стойността от изследването и отстрани параметрите, които се казват референтни стойности. В тези параметри може да се види кое се приема за позитивен резултат, кое за негативен. Професорът ни показва три различни варианта на тестове за антитела с много различни стойности като крайна цифра. При първия резултатът от една от използваните тук в Пирогов машини е 5,5 и е положителен за наличие на антитела, защото референтната стойност е над 1. При втория, направен същото, но на друга машина, вече виждаме числото 284, но при референтна стойност над 22. Третият вариант на тест показва трети различни числа. Много моля да обърнете внимание на мерните единици. Тук става въпрос за условни единици units per милилитър. В други методики, други лаборатории имат други мерни единици. Апарата им е с други мерни единици. Може да бъде микрограм на милилитър, грам на литър и така нататък. И тогава числото отпред ще бъде друго. Затова някой казва, аз имам 1000 антитела, друг казва, аз имам 19. Именно затова по думите и Европейската комисия обсъжда в момента кои стойности ще бъдат валидни и за бъдещия зелен сертификат. Аз лично смятам, че трябва да има някакъв буфер, който да т.е. да означава известна несигурност и над този буфер всички хора да могат да влязат спокойно в този зелен сертификат. Според професор Огринова обаче няма вариант да бъде приета една конкретна методика за изследване, защото това би означавало нелоялна конкуренция. Затова и според нея медицинското лице, което ще попълва електронния зелен сертификат, ще бъде запознато с решенията на Еврокомисията и ще вписва само факта, че лицето има достатъчно антитела без конкретни цифри. България предлага да се създаде компенсационен механизъм за разпределение на ваксините в Европейския съюз. Това става ясно след видеоконферентна среща между премиера Бойко Борисов и председателя на Европейския съюз Шарл Мишел и още петима правителствени ръководители от Австрия, Хърватия, Чехия, Словения, Латвия. Идеята е ваксините да се разпределят на база човек от населението и с осигурените допълнителни дози да бъдат компенсирани тези десетина държави, които разполагат с по-малко количество ваксини. Поставихме въпроса за неравномерното разпределение на ваксините, съгласно решението, което Шарл Мишел на 21 януари прочете и пред медиите, а ние на Европейския съвет всички гласувахме за пропорционално разпределение на ваксините на глава от населението. Нещо повече, взеха се решение и си спомняте, едновременно във всички държави членки започна вакцинацията. Кое наложи и как в последствие този принцип да се изкриви. Предлагаме един компенсационен механизъм на база глава от населението и с новите 10 милиона, които има, плюс 4 от преди това на Pfizer BioNTech, да бъдат компенсирани тези десетина държави, които имат по-малко ваксини, повтарям, изобщо не по наша вина. Председателят на Европейската комисия обясни, защо се получават диспропорции при разпределението на ваксините в Европейския съюз. Урсула фон дер Лайен посочи като причина, че някои компании, като BioNTech, Pfizer и Moderna, изпълняват задълженията си по договорите, а други, като AstraZeneca, не. Тя препоръча на държавите с проблеми, сред които е и България, да се възползват от допълнителните количества, договорени с Pfizer BioNTech. AstraZeneca ни занимава и по отношение на своето качество в последните седмици и за това Световната здравна организация продължава да препоръчва вакцинацията с препарата на AstraZeneca, въпреки че редица страни спряха употребата му. Изявлението идва в очакване на експертите на СЗО да приключат с оценката си за вакцината. Срок за това обаче не се посочва. Европейската агенция по лекарствата ще трябва да се произнесе утре. Въпросът е отворен. А у нас почина още един вакциниран. 48-годишен мъж от Благоевград. Преди 6 дни му е поставена вакцина от партидата на AstraZeneca, която на следващия ден беше забранена. И така, отново стигаме до въпроса, има ли връзка? Йорданка Бакалска търси истината на място. Здравей!
Здравейте! Отново никой не може да даде категоричен отговор. Има ли връзка между поставената ваксина и смъртта на 48-годишният благоевградчанин? А иначе фактите, с които разполагаме до момента, са следните. Мъжът се е имунизирал с ваксина AstraZeneca на 11 март в кабинет в РЗИ Благоевград. На лекаря там, преди да му бъде поставена ваксината, мъжът е казал, че няма хронични заболявания и наскоро не е боледувал. Около 23 часа обаче с нощи му приушало и започнал да се задушава. Негови близки веднага потърсили помощ от телефон 112. Минути след повикването на място на адрес се отзовала линейка на спешна помощ в Благоевград. Преди пристигането на медиците обаче мъжът вече бил починал и така от спешния екип просто констатирали смъртта му. Нямало какво повече да се направи. По темата днес работихме с Владислава Миланова. Вижте. Лелята на починалия мъж разказа, че късно с нощи той се обадил на майка си и обяснил, че не се чувства добре. Нещо ме стяга около сърцето. Просто ме стяга. Влошава му се положението и си почива на место. И го намира тук другата ми сестра, която е тук. Идва и го намира паднал просто на пода. Това е. Близки на починалия твърдят, че той бил в добро здравословно състояние и не имал съпътстващи заболявания. Преди да се вакцинира, не имал и симптоми за COVID. От регионалната здравна инспекция обясниха, че мъжът е имунизиран с ваксина AstraZeneca от партидата, която е спряна още на следващия ден. Заповедта излезе на 12-ти, до 11-ти нямахме такива разпореждания, се правеше свободно на всички записани по информационната електронната система и свободно желаещи. Те първо ще предстоят изследване, анализи и така нататък. Назначена е проверка, която да изясни дали има връзка между поставянето на ваксината и смъртта на мъжа. Лекуващият лекар на починалия отказа да коментира случая, докато не излязат резултатите от аутопсията. Почина родилката, която беше поставена в медикаментозна кома заради COVID-19. Преди дни лекарите в Бургас успяха да изродят успешно двете и деца, близначета. Битката с заразата загуби и бащата на бебетата. 31-годишната Теодора ражда по спешност в бургаската болница чрез секцио. Близнаците се появяват на бял свят в 8-я месец, недоносени, но в стабилно състояние. Късно с нощи обаче майка им починала в лечебното заведение вследствие на COVID-19. Дни преди това и бащата на децата Христо не могъл да се пребори с заразата. Близки на семейството още не могат да повярват на случилото се. Нали казаха, че била по-добре той Христо? Добре съм, утре ще ме изписват, обаче след 2 часа се обаждат, умре. И зареваха се и викам: Цветка, тук има полен, линейката дори, а тя Теодорка тогава са я приели. Дошла линейката, я грабва и я закарва направо. Към момента децата остават в отделението по неонатология, докато достигнат нужното тегло и стабилно здравословно състояние, за да бъдат изписани. Вариантите са два. Или ще отидат при роднини, или чрез съгласието на семейството ще постъпят в социален дом за деца. Оттам заявиха за БНТ, че към момента няма подадени такива документи. Казусът е много сложен, защото тия деца се родиха, баща им почина преди да се родят, но те нямат сключен брат Теодора и Христо. И това осложнява нещата. Когато имат нужда от помощ, ние ще им окажем съответната помощ. И община, и приятели. Двете близначета имат и по-голяма 4-годишна сестричка. В момента за нея се грижат родителите на Теодора и Христо. Тя има баща, има майка. И той има баща и майка, които са живи. Много добри хора, много работни. А жители на Карнобат започват и благотворителна акция, с която да помогнат на семейството на двете бебета. 15 лаборатории, които обработват тестове за COVID, сайтове на банки и застрахователни дружества, станаха мишена на хакерска атака и днес опитваха да възстановят работата си. Атаката е била насочена към конкретна лаборатория. Покрай нея са ударени и сайтовете на други институции. Целта на атаката не е била източване на данни, а само да блокира достъпа до информацията. IP адресите, към които е насочена атаката, сочи, че целта на хакерите била единствено Cibalab, но операцията им е била толкова мащабна, че са били засегнати много други. Като конкретната лаборатория е с доста инфраструктура, някоя от която е публична, значи в момента дори под атака са може би над 20% от сайтовете в България. Подобна мощна атака според специалистите е много скъпа криминална услуга, но целта ѝ е само да затрудни достъп до публични данни. Това е вид атака, в която се мобилизират десетки хиляди компютри
на нищо не подозиращи хора, които дори не знаят, че техният компютър участва в такова нещо. Познати са още като зомби хостове, т.е. тази зомбирани компютри, които започват масирано да изпращат данни към някакъв конкретен адрес. Експертът припомня, че същата атака търпя преди време и сайта на ЦИК, когато достъпът до данните от изборите беше временно затруднен. Но както и тогава и сега, за да неутрализират атаката, е бил изключен международният трафик, тъй като хакерското нападение идва отвън. Други щети с информацията или източване на данни няма. Всъщност атаката дори не е свързана с достъп до данни. Такива, т.е. пациентите на тези лаборатории могат да бъдат абсолютно сигурни за техните данни. По никакъв начин нямаме изтичане на никакви лични данни, достатъчно добре са защитените. Единственият проблем е, че клиентите не са успявали да видят резултатите си онлайн за 3 часа вчера и 40 минути днес. Повечето от засегнатите лаборатории обработват тестове за COVID, но не е имало никакво закъснение с подаването на данни към националния портал. От ГДБОП вече разследват кой е бил поръчителя на атаката. Евакуираха бедстващи служители в района на пещера Леденика. Екипи на пожарна безопасност и защита на населението реагираха бързо и оказаха съдействие на хората. Тази сутрин работещите в туристическите обекти са отишли на работа, но в късния следобед снежната обстановка се усложнява в района. От силния вятър се образува виелица и снежната покривка достига до 2 метра. Временно ограничено движението по пътя за пещерата, участъкът се разчиства от високо проходима техника. След разкритието на полицията за печатани фалшиви пари на територията на Транспортния университет в София, днес от Висшето училище уточниха, че задържаното лице не е техен служител. Въпросното помещение е отдадено под наем, а изнесената информация, че фалшивите пари са открити в помещение на вуза, са неверни. А Българската академия на науките представя едни от най-интересните си разработки пред бизнеса. Сред тях прототип на ваксина за COVID-19, биокерамика, използвана в космоса и решения, свързани с предизвикателствата пред масовото внедряване на електромобили. Събитието «Наука за бизнес» е организирано от Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия и ще се проведе онлайн. Асистент Борис Широв е един от младите учени в Института по електрохимия и енергийни системи към БАН. Институтът е известен с разработките си за съхранение на енергия. Тук е създадена една от първите батерии с въздушни електроди. Около нас има страшно много енергия, но няма начин по който да я съхраняваме. Учените в института са сред най-добрите в света, що се касае ловните батерии. Те се използват като буфери при зарядни станции за електромобили, а от БАН консултират компании относно технологията. Тъй като новите зарядни станции за електромобили са от голям мащаб, идват много потребители в един и същи момент, електропреносната мрежа има затруднения да осигури цялото количество енергия. Затова се изграждат буфери, които съхраняват тази енергия и после могат да я отдадат, когато е нужно, с голяма мощност и голяма сила на тока, за да се задоволи потреблението. Доставката и потреблението на енергия при електромобилите се очертава проблем, който учените трябва да разрешат. Проучване в Съединените щати, например, показва, че изграждането на инфраструктура от енергоцентралите до потребителите би струвало 230 милиарда долара. От института намират решение на проблема с ефективния трафик на енергия. Участват в разработването на системи за мониторинг и управление на батерии, които могат да се използват при зарядните станции. Инсталират се върху самите батерии, се слагат сензори, които следят параметрите на батериите в реално време, като цялото това наблюдение става в облак. В облака вътре има, прави се един алгоритъм, който е самообучаващ се, machine learning, който сам взима решение как батерията, дали тя да бъде заредена, дали да бъде разредена. Още български разработки ще бъдат представени онлайн на събитието «Наука за бизнес». Сред тях такива, свързани с пандемията и зелената икономика. Най-интересната, предполагам за публиката, ще бъде ваксината, върху която работят в момента в Академията на науките. Тя е стигнала на ниво, което вече се изпитва върху мишки. И най-вероятно съвсем скоро ще се премине така върху тестове и на хора. Целта е бизнесът да използва ефективно българската наука. Ще покажем нагледно каква инфраструктура има в България, не само в академията, и във всички университети, в частните лаборатории дори. Във форума ще участват над 800 специалисти и представители на бизнеса. Република Северна Македония ще преразгледа участието си в международния конкурс Евровизия.
Причината е общественото недоволство срещу представителя на страната в песенния конкурс Васил Гарванлиев и петиция за отстраняването му. В изявление на Македонското радио и телевизия се съобщава, че вътрешна комисия разглежда участието в Ротердам, като се взимат предвид обществените нагласи. Вълната на недоволство се появи след като в мрежата се завъртя в интервю с Гарванлиев, в което той заявява, че се чувства и българин, а в клипа за Евровизия се вижда българският триколор. В понеделник в специално изявление във Фейсбук певецът обясни, че има български паспорт от 20 години, а въпросното интервю е записано преди повече от година. И още. В музика нема политика, нема раса, нема боя. Има любов, има човешко, има енергия. Ако некой е повреден от това, що аз го направив, не намерно, много случайно. Аз се извинувам от все сърце. Не се извинувам за това, що съм аз. А новинарски екип не посветил нас със специално съдържание само в YouTube. В официалния канал на БНТ днес стартира «Политиката без маска». В рубриката политическият ни репортер Александър Марков ще се опита да обясни ясно и директно на младите как действа политиката. Кратките видеа ще отговарят на въпроси, каквито младите хора често си задават за политиката, като например какъв е балансът на отговорности между различните власти, защо премиерът и депутатите не са всевластни, как политиците би трябвало да работят в полза на обществото. И това е само началото. За младата аудитория, която търси съдържание предимно в мрежата, подготвяме и още рубрики. Дори да не се интересуват от политика, политиката се интересува от вас. Клише, но вярно. На 4 април ще избираме депутати или следващия парламент. Според мнозина, министър-председателя е най-важната фигура, човека, който взима най-важните решения. По конституция обаче България е парламентарна република и органа с най-много власт е Народното събрание. Така се разделяме тази вечер. Следва предаването Гласовете на България с Марина Матева. А след това, само 2 месеца след Брексит, хаос и несигурност пред бизнеса. Български фирми с огромни загуби. Това е темата в Бизнес БГ в 21 часа тази вечер. Приятна вечер. Приятна вечер.